Здравейте, хоро! Днес снимаме клипче за Mental Planet на VS сервърчето. Ще ви разведа малко. В сервър снимам, защото да не кажете, че съм копирал и тем подобни глупости. В Minecraft България съм, надявам се да не пречи това, което ще казвам в сервера. Ето, че ви покажа няколко постройки. И така. Значи това беше нещо грозно, което сложих крави да първоначално така. Това е чикън ферма. Малко грозно направена, в смисъл трябваше ми за чикън кукъра, ама върши работа. Порталче си имам, легалце си имам. Да кажа, на 15 години съм. Град София. И така, до друго някакво кажа. Игра Майнкрафт от 3-4 години или 2-3 или не знам. Мисля, че са доста 2-3 години. Малко лагва сървъра. Нещо лагва от на време, ама какво да правиш? Няма перфектен сървър. Chicken Cooker го е. Тук има бъг, затова са сложени тия килими. Има бъг, ето работи тук стаки 16. Като ти убие кокошката тук, тази която е, и ти фърчи настрани, и аз затова съм ги сложил тия, с килимче съм ги покрил. Не бати тъпата. С килимче съм ги покрил да не е толкова грозно. Сега гледаш хопъри, тук някакъв дуа и гледаш хопъри, тук някакви глупости е така. И затова така съм го направил. Ще ви покажа, значи ще почнем от тази постройка, значи ето кула. Не фар, просто кула. Чакайте, взема някакви блокове да се изкача да ви покажа. От високо. Опа, май си фърлихме гола. Не си фърлили нищо. Ще ви покажа, имам доста работи, в смисъл. Да. Дано се вижда от тук, че пуснем малко звук. Нещо не го чувам, няма значение. Ето, това представлява кулата. Не е нищо особено. Малко по-детайлно мога да се каже, че тук горе-долу, ето дето трябва така броничката. Доста добра. После ще го махна. Така да изглежда отстрани. Вип съм. Няма значение. Така, тука, втората. Две постройки са. И трета, ако това там нещо се брои. Извинете. Така, ето го. Защо снимам толкова? Беги, бе. Беги. Така, ето. Там прозорче има. Драконовата муцуна, така му викам. И от тази страна има същото. Отвътре нищо особено. Просто има торчове. Да. Торчове за осветление на ваната. Много красиво изглежда вечер. То сега е вечер. Обаче аз имам brightness. Да, ето махнем го и ето така свети. Много яко се получава, се носим с шейдери. Така. Тук това го показах, нали? Портала. Нищо няма Fortress. Ето го и следващото. Това не знам защо ми хрумна така, просто беше празно. Пък и да направя някаква дупка надолу за ферми не е хубаво. Така че взех, че измислих нещо. Не е такова. Тук вълничка. Влизаме вътре. Фермите. Ето. Това бях го видял от тук, не съм сложил лампи, защото нямах.
това съм го видял от самият 100 живото. Имаше един клип в Faust Private ли нещо подобно беше. Беше го направил нещо подобно, тук обаче беше с Wii. Аз го сложих с лампа и да не е едно и също. Тук така. И оттам е по същия начин. Малко, оп. Тук трябва да сложа лили падове, ама не съм намерил малко храница. Така. Да ви покажа, какво да ви покажа. Използвал съм на... Използвал съм на този... На 100 живота стила на такова. 3D пак, да. Нека изчакаме да се смени, че винаги ми забива като се сменя. Не знам защо. И компютърчето е за преинсталация, няма значение, ето. Ето така, там се изкопва, нали. Те падат. И тук съм го сложил, ето така. Шрак. Кофа лава, ето. Тук има стики пистън. Слагаш го. Идваш тука. Като ти свършат да горят и почваш да си ги моткаш. Е така. На по един хит остават. Малко лагва този сървър, не знам защо. Точно сега трябваше да лагва. Да. И после си ги оставам тук. Да, защо не се стакват, защото съм си преименувал стрелата. И да, това е, хора. Надявам се да ти е харесала кандидатурата Веско и да ме приемеш. На 15 години съм, от град София пак да кажа. И да.